Уважаеми дами и господа, часът е 5:15 сутринта. Намираме се в Стария град в Несебър. Разкошно място. Напомня малко на Венеция. Венеция, която тук е разположена срещу Ибиза. Цяла нощ не сме мигнали, благодарение на музиката, която се чува толкова добре от Какао Бич. Благодарим ви, мутри, за това, че превзехте държавата. Благодарим на полицията за това, че си гледа работата. Благодарим на хотела, които ни казаха, че е тихо. Много тихо. Наистина е тихо.